Já jsem Simeon Terziev, na 17 hodin od grad Sofia. Zajímám se s tenis od počátku od 10 hodin. Стартирах, когато с майка ми ходихме на детска градина. Видяхме една обява за тенис уроци и решихме да се запишем. Оттам започна всичко. Треньорката Алекс Колева ми даде първите съвети уроци. Каза ми, че имам потенциал. Оттам аз започнах да харесвам този спорт и до ден днешен се занимавам с него. Помниш ли първото ти състезание? Да, помня го. Той беше на тениско 15-40, когато бях много малък. Загубих първия си матч. Като интересното е, че стигнахме до тайбрек с едно момче и там водех 6-0, но паднах 8-6 и пуснах 8 поредни точки и това никой няма го забравя, защото ми остана в главата като спомен от ранна възраст. Първи медал беше на турнир в Пазарджик. Тогава спечелих трето място. След това, за щастие, успях да постигна още успехи, които ме запалиха още по този спорт. И до ден днешен се опитвам да печеля колкото се мога повече. А сега с кого тренираш? Сега се подготвям в тенис клуб Диана. Мои основни треньори са Григор Костов и Кирил Симеонов. Те са двамата човека, които ми помагат най-много. Григор Костов ми е тренера по тенис. Кирил Симеонов ми е кондиционният тренер, с който се готвим за физическата подготовка. Каква е ролята на треньора в спорта? В случая при мен е огромна, защото аз имам огромното доверие и на двамата. Те ми помагат извън корта и в него, като ми дадат много ценни съвети, които аз се опитвам да ги осмислям и да ги направя. Тениса е за мен най-хубавия спорт. Тенис с най-много усилия, които трябва, за да може да станеш професионален тенисист. Той е индивидуален и не може и си сам вътре в корта, не може както в други спортове да разчиташ на други хора, което е най-интересното. Трябва ти да се оправиш сам. Спорта учи на дисциплина като цяло, винаги да си точен, винаги да си целеустремен, да мечтаеш и да преследваш мечтите си като цяло. Кой вид корт най-много ти допада на играта? Най-много ми допада хардкорт, твърдо, настилка, защото моята игра е по-директна, по-бърза. Също съм левичар, който ми помага да затруднявам съперниците. И се чувствам най-добре, когато игра на тази настилка. Уимбълдън, това е турнира, който искам да отида най-много, защото в България нямаме естествена трева, не съм играл на такова нещо. И мисля, че стимам ще доста добре с съпоставка с тревата, която е в Уимбълдън. Как се справиш най-добре, на сингълс или на двойки? Мисля, че и на двата типа се справям добре. И на сингъл, и на двойки съм печелил титли, побеждавал съм много съперници. Тази година се открихме с Пьотър Нестеров. Това момче, което може да се разчита на него и на корта извън него. И през тази година ще продължим да играем заедно и да постигаме резултатите, които искаме. На колко състезания си участвал до този момент? Безброй, в чужбина и в България. До момента се стремя повече в чужбина, защото там игра с по-силни деца, различни стилове, деца, които не познавам. И това ми помага да се усъвършен съм като играч. Кой е следващият турнир, в който ще участваш? Те замина за турнир от първа категория на ITF в Украина. Това е силен турнир. Там съм втори поставен. Също така ще е интересно за мен, защото не съм играл турнир повече от 2 месеца. И ще ми е интересно да видя как ще се преразположа и как ще се нагласи спрямо опонента и мача ми. През тази година спечелих турнир от ITF до 18 в Тимишоара, Румъния. Там показах наистина много силна игра, която съм горд от себе си. Победих деца, които са много силни, но се радвам, че успях да ги победя. Спечелих някои турнира на двойки през този сезон, които са висока категория турнири и това е нещо, което се гордея. Кой е твоят идол в спорта?
Новак Джокович. Той е човек, на който подържавам. Не го копирам в никакъв случай, защото искам да се изградя себе си като играч, но ми харесва неговия менталитет и как се държи на корта и как и колко е борбен и така нататък. Григор Димитров е лице, което искам да достигна и да надмина и се стремя към това нещо. Той е пример за подражание на всяко българско дете, което тенисист, който иска да стане известен спортист и да печели както той го прави. И той е човек, който наистина много уважавам. Вярваш ли, че един ден ще си по-добър от него? Вярвам и ще се опитам да направя всичко, което зависи от мен. Имало ли е момент, за който не искаш да си спомнеш, свързан с тениса? Да, през тази година играх 4 часа в матч. Паднах 3-7-6. Това е резултат, който е може би най-омразния за мен да падам. Има възможност да спечеля матча. Сегах при 5-4 за затварянето му, но не успях. След това загубих и това е нещо, което искам да забравя тази година. С всяка загуба се опитвам да се уча повече и повече. Имало ли си тежки контузии до този момент? Основните ми контузии са свързани с коляното. То е нещо, което ме мъчи най-много. Може би заради израстването. Тази година не ми позволи да играя на Australian Open, въпреки че се класирах. Имам проблеми с коляното, но мисля, че ще се оправя и ще мога да продължа. Имало ли е момент до сега, в който си искал да се откажеш? Не мисля. Никога не съм искал да се отказвам. Можеш ли да си представиш живота без тенис? Не съм мислил и съм съсредоточен само върху тениса. Не мисля, че ще занимавам нещо друго, освен с тенис до края на живота. Ако не бях тенисист, щях да съм футболист. Това е втората ми страст като спорт. Не си представям да работя в офис и да стоя на едно място. Искам да занимавам със спорт и това е нещо, което ме влече. Има ли разлика между двата спорта, футбола и тениса? Основната разлика е, че един е индивидуален, другият е отборен. За мен тениса е доста по-труден, казвал съм го и преди, защото едно е да разчиташ на себе си, друго е да подадеш на световна звезда и да той да вкара след това. Всички да се възхищават на отбора ти. Естествено, не ти имаш малка заслуга, но това е моето мнение. Как съчетаваш училището със спорта? Трудно. Допреди тази година бях на нормална форма на обучение, но тази година с помощта на учителите аз съм на форма, в която правя изпити в края на годината. Искам да благодаря на учителите, които проявяват разбиране към мен, защото това наистина ми помага да ставам по-добър на корта, защото имам повече време за тренировки, за възстановяване и за физическа подготовка. С какво обичаш да се занимаваш в свободното си време? Обичам да излизам с приятели, да играя FIFA, тенис на маса, да гледаме за футбол заедно. А от какво се лишава един състезател на тенис? От много свободно време. Защото когато другите са на кафета и излизат, ти трябва да си на корта, когато има празници, ти трябва да тренираш. Но това е нещо, което аз лично съм си го направил като избори и не съжалявам, даже се радвам, защото съм различен. Имало ли е нещо, за което да съжаляваш? Да, пропускам много празници на мои приятели, на рождени дни и нататък. Те са приятелица и една от основните опори. И наистина съжалявам за това, че понякога изпускам техния празник и така нататък. Какви са твоите цели за 2020 година? Основните ми цели са да игра на останалите три турнира от големия шлем на Ролан Гарос, Уимболдън и US Open. Също така се надявам да се представя добре на тях. Не само да участвам и да вляза в топ 20 на световната ранглиста. Как би коментирал успеха на националния отбор на България, ATP Cup в Австралия?
Това е нещо уникално. Момчетата си изживяха мечтата. Ние всички се радваме заедно с тях. И се радвам, че това са хората, които успяха да накарат хората по света да говорят за нас. Особено след като победихме Великобритания, която може би е една от най-силните страни. Това е успех, с който се гордея. Какво не ни достигна, за да продължим напред? Може би малко шанс, може би малко увереност в по-важните точки, по-важните моменти. Имахме шансове. На три пъти бяхме на сет да продължиме, но поради една и друга причина не успяхме. Познавам се с абсолютно всички. Тренирали сме заедно, играли сме с някои от тях. Побеждал съм единствено Алекс Лазаров на двойки, но той тогава се контузи и имахме ние късмета също да го победим. С другите не съм играл още, но със сигурност ще играя в бъдеще и ще се опитам да ги победя. Какво виждаш в бъдещето си след 10 години? Виждам се като български тенисист, който хората поддържават на него и уважават.